Време е и аз да подскачам в някаква кола. Да си изказвам трагедиите, които никой не ги интересува, и да си забавям гласа през 10 думи. Но искам да се оплача колко много мразя малки деца. Говоря за 2-3 годишните, но особено за мъжките. И аз съм бил такова, но нощи ми викат, че съм бил възпитан. Така че аз съм изключение. Но както и да е. Значи веднъж съм на гости на едни познати и съм си взел учебници да уча, защото на другия ден имах класно, уча си нали най-спокойно, сам в стая. Но не за толкова. Влиза едно пишлеменце при мен, вероятно на 2 години. Буквално оня ден се е научил да казва мама, пищеше с пълно гърло. Но както и да е, до тук добре. Оставям си учебника на масата и отивам до кенефа да се изтропам. Тъкмо докато той келеш се разкара, така да е след малко доволно съм се изквакал и се връщам в стаята. И какво да ми видят очичките? Учебника ми е по цялата стая разпукасан на малки парченца. Направо полудях. Не стига, че едвам се борих за 4, ами и тая помат, след като видя тази красива гледка, заклевам се, искаше да ме хвърли от Айфеловата кола. Но все пак ми остави 5 за срока. Щото запомних нещо от несъществуващия учебник, Но пак трябваше да го плащаме. и като се сетя както и Лапе се смееше и ме гледаше в очите, искам да отида и да му скъсам малката мандра хулка. И още една мини история. Веднъж като бях по-малък, бях на плажа т.е. и си играх в пясъка. И направих някакъв як замък и исках да го покажа на родителите ми. Извиках ги и докато отидем... Какво? Няма гол! Аз вложих душата си в него и за половин минута някакъв мърсол идва и го изравнява с земята. И се хили и продължава да тъпче. И моите и те се смеят. И аз се правих, че ми е забавно. Аз всъщност исках да го удавя в морето. Но както и да е, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Скоро ще има и други истории. Даже може и като моята да е имало подобна, така че давам кредити. Stay safe, обичам ви и чао, пандиш панчета.